на новите покупки. Днеска продължаваме с промоциите, по-точно залавяне на промоциите. Сега ще ходим до един град, който е на 10 км от нашия. Там също има такива магазини, Сая и други подобни. И пак ще видя какви намалени имат, но на пазара малко дрехи на децата и така. Трябва да взема такова задърпане на стополи за носа от Дем. Да, обаче не знам къде е. Понеже не съм в нашия град и не знам къде е. В Дем. Сега ще издирваме този. Взех има и ароматизатори. Ето тук е. Хранители за ароматизатор по-точно. Обаче не мога да го намеря това. И май няма. Освен ако не го търся на правилното място. Намери го. Ето го. Току-що взех две турби от Того, от руския магазин, който за първи път го правя. Сега стоим на един магазин. Ще има страхотно намаления. Тъй, че сега ще разберем какви намаления. И така. Този магазин се казва Тако. Не е нещо, кой знае ко. Не стоки има. Ама глеждам кой има. Може да си хареса нещо. Кажи, мамо. Дай го да снимай се. Сега да видим какво е намалено. Вече спокойно мога да си огледам. Така на пръв поглед няма нищо интересно. За жалост този магазин нищо не ми хареса. Имаше намаления, но на неща, които на мен всъщност не ми трябват. Като цяло дори нямаше хубави намаления. 60 евро бяха бузите, пък аз от Саието бях намерила за 3 евро. Така че не ми хареса, да, определено. Сега ще видим на другите магазини. Ще мине и TK Maxx, понеже така го има. Ще мина Сая. Детските общо взето са тези двата и такото, което минах, но както казах, там няма нищо хубаво. Старт на новите покупки. Боксерки на New Balance бяха на цена от 4,99 двачки. Не са толкова интересни, но аз да ги покажа. За тези неща мъжът ми още не знае. Ние заедно пазарувахме, но той ме чакаше в колата, защото мама заспа.
И аз влязах в TK Maxx самичка, което значи, че трябваше да купя. Помислих, че са именно. Добре, ние тъй. Тъй тениска на Puma. Още не знае, че съм му купила, но вече знае. Ако не е за мен си остане, няма проблема. Аз и мъжки носа. Ето. Цена 8,99. 8,99 за Puma. Ето, оригинална Puma. Ето. Тениска на Boss. Нормална цена 49,99. Вау. Аз съм я купила на 20 евро. Мъжът ми още не знае, нали ще разбере след малко, не са притеснените. Едно комплектче на малкия, много ми хареса. Наистина много ми хареса това комплект. Ето. Тук има бяло. Много ми хареса. 12-18 месеца. 12-18 пък 80 размер. Както и да е. 12,99. Ето. Много ми хареса. Чорапки. Много чорапки. Не съм сигурна колко, но 1, 2, 3, 4, 5, 10 чифта ли са те, бе? Да, оле боже. По принцип, мисля, че са мъжки, ама... Да. Просто динозавър със сърчице, тук има динозаври със сърчице, тук има динозаври със сърчица. И така нататък. Тук пак има някакви динозаври. 12,24. Няма тия топчета, но самия надпис ето тук е такъв, който да не се плъзга. И така 7,99 за 10 чифта. Мислех, че са по-малко и даже мислех, че се прецаквам. Обаче няма чорапи много и трябваше да му взема чорапи. Явно не съм се прецаквала. Последното нещо мисля, че беше това. Да, от TK Maxx. На 3 евро беше. Клинче. Ето, клинче за малката. На Том Тейлър. 104-110. Ето, на малко късо клинче. Такива клинчета купувам или някакви по-такива много къси панталонки за нея, за под рокли или под поле. Не за да ги... Сега в случая това клинче може и да си го носи. Нали? Що не мисля, че е чак толкова късо за нея. Но все пак го купувам за под рокли или под поле. А това е от Сия. Сия. 70,94 цента. Какво изхарчих отново? Сега ще ви покажа. И това е касата грешка от TK Maxx. 57,95. Не знам дали ще се види. Както и да е. Разбрахте. Така, купих и две клинчета, термоклинчета. Вчера ви показах, че купих блузки. Днеска намерих и клинчета. 110-116. Тя е на 104-110, но реших да взема по-големи, защото... и сега може и да не ги носи, но другата година със сигурност ще ги носи. Пък са на 4 евро за двете клинчета. 3,99. Ето е късата бележка. Не касвата ми цената, иска да кажа. 3,99 за двете клинчета, смисъл. И да изстава другата година ми е сета, и пак съм дала 4 евро. Така. Ето още едно комплектче. В Цеято, в мола, в Новолум, където бях, нямаше толкова комплектчета, колкото сега в Зенди в Цеято. Затова ето и едно комплектче на Мики. 80-ка, неговия размер, супер са. Следващото комплектче на Симба. Цената на старото комплектче мисля, че не ми каза. 10,99. Да. 8,99.
3 чифта панталони. Само, че този път са 80 размер. Не бяха намалени и аз ги взех на 20 евро. 19,99. Един, втори и третия. Тая блузка вчера я видях в Саят в мола в Нойлум, обаче нямаше нейния размер. И сега намерих. И я купих, много е сладка. Купих го 110 размер. Както казах, тя носи 104-110, пак зависи от модела. Но ето. Дори да е леко по-големичко, не е проблем. Харесвам. И последното нещо е за мама. Ето това сако. По принцип ми е голямо, знам, но много ме хареса. И имаше един, обаче ми беше много малко. Тясно ми беше. Пък ето така. Ето. Идеално е. Даже мога и да го сложа така, едно коланче, което да пресяга тук. Ще е добре. Ето това е като цяло от... Ето го. Цената му беше 17,99, пише от 36. Ето. Ето. Много ми хареса, наистина. Просто и цвета ми хареса и ми стои добре. И съм много щастлива, че го купих.